Уважаема госпожо Председател, дами и господа народни представители! Уважаеми господин Апостолов, Вие с изказването си противоречахте, но явно не разбирате, че абдикирането от основни дейности, вменени със закон на Министерството на вътрешните работи, води до хаос. Прехвърлянето на отговорности води до безотговорност. А когато споменавате за вина по отношение на нарушители, Вие предлагате с тези промени нарушителите да станат престъпници. И апелирате с така предложените промени полицейските правомощия на служителите на Изпълнителна агенция по рибарство и аквакултури, че ще доведат до тяхната защита. Некомпетентно говорейки, няма да подведете никого, защото няма никаква защита. И ако слушахте внимателно моето изказване по отношение на квалификацията, когато става въпрос за използването на сила при задържане, то щяхте да се отговорите и на въпроса дали те са защитени. Но по отношение на това как нарушителя става престъпник, Вие в момента сте в едно управление, което помага богатите да стават все по-богати, бедните да стават все по-бедни. Ще ви отнема думата, ако и именно говорите по темата. Тези, които Вие нарочвате за престъпници, не чрез репресия на държавата, не чрез използване силата на държавата, а чрез мерки, които да доведат до повишаване на стандарта, намирането на работа, ще се постигне. Благодаря, господин Янков. Изтече времето. Благодаря Ви за дуплика. Да влезнат в залата на Народното събрание и да упражнят правото си на вот във връзка с така направеното предложение. 106 души са гласували и мисля, че има и други присъстващи и в залата, и в кулоарите, които могат да участват в гласуването и да предотвратят тази нелепост. Благодаря Ви. Благодаря, господин Янков.